И сме си направили една булева променлива, която да пази дали програмата е започнала да се изпълнява. Направили сме си един брояч, който да брои колко съобщения има. Даже сега ще го преименувам вече, за да е по-ясно. Message counter, примерно. Така. И сме си направили един лист от стрингове или масив от... Това е масив от стрингове, който може да се разширява, едва ли не. Но се нарича лист. И взимаме първата команда от конзолата, проверяваме дали е старт. Ако е старт, казваме, че тази булева променлива е true и отиваме в началото на цикъла, за да четеме следващата команда. Ако не е старт, не се изпълнява нищо, в случай, че конзолата не е в случай, че програмата не е стартната. А ако програмата е стартната, влизаме в едни if-ове и else-ове. Първо проверяваме дали, ако програмата вече е стартирана, следващата команда, която не е подадена, дали не е end. Ако е end, трябва да спреме цикъла и да принтираме или декриптирано от съобщение, или че няма приети съобщения. В противен случай, ако самия стринг е невалиден, демек ако е или празен, или е просто цъкнат един enter, нов ред, продължаваме с четенето на нова команда и естествено всичко започва от начало. И в противен случай, в който нито командата е end, нито е невалидна, добавяме вече едно към брояча за съобщенията и си екстрактваме тази команда в някакъв char масив. Този char масив го ревърсваме, защото в условието ни е казано, че е ревърснат. И след това почваме да го обработваме в един for цикъл, който се върти до дължина, който върти всичките елементи от масива, обхожда го, така се нарича. И как се обхождаме този масив? Ако елемента, на който сме в момента, или този символ, който сме стигнали да обработваме, е от по-голям от някакви кодове в ASCII таблици, които могат да се видят тук. По условие следваме, нали, че главните букви от А до М трябва А да стане N, D трябва да стане P май, не, D трябва да стане Q. Следваме си тая схема за главните и за малките букви. Общо взето това се случва в първите 4 if и else if. И в else хващаме специалните символи, които са плюс, процент, амперсант, DS и доларче. За тях ни е дадена малко по-различна схема, кое към кое се преобразува. Къде е това? Ето го тук. Special characters are converted to еди какво си. Казали са ни, че числата трябва да останат същите и не се конвертират. И там вече е даден някакъв пример. Като след като се изпълни това цялото нещо до тук, като свърши целият for, това съобщение вече го добавяме към декриптираните съобщения, към листа или към масива. И накрая проверяваме, ако има налични съобщения. Даже то тук не знам защо съм го направил това при положение, че изчезне от тук. Така не изчезва и цялото то message counter да изчезне. Пак ще използваме това, което по-рано говорихме за него. Нямам никаква идея, що не се сетих за това. Тук ще използваме decrypted messages.count. Е равно на 0. Ако съобщенията са 0, еди какво си. Ако не са 0, тук ще принтираме decrypted messages.count. Така. Разбрахте ли току-що какво направихме? Както да е. Да, вместо да ги броиме, просто хващаме колко елемента има в листа накрая. Колко елемента сме добавили в него. Да. И тук с един for each си хващаме всеки... тук е стринг. Хващаме си всеки стринг в този лист и в самия ИСъл, как казахме отгоре, обхождаме го този лист и като го обходиме, за всяко съобщение го принтираме. За всяко декриптирано съобщение се принтира. Въпрос? Така не изглежда, че е толкова сложно. Тръгнеш да кажеш. Всъщност аз затова и сега няма да го давам веднага това решение.
а по-скоро ще го запазя и ще го кача няколко дни по-късно, за да можете да се опитате вие сами да решите. Затова и до някаква степен ръшнах през решението. Естествено, видеото ще го кача утре или други ден, но идеята е вие да имате време сами да се опитате да я решите. И вече ако не се справите нещо, видеото ще го има, ще може да го гледате от него и няколко дни по-късно ще кача и самото решение, за да може направо да се копи и песне и прочее. Yeah. Митко, стана ли ясна задачата горе-долу? Окей. Това всъщност по-трикито е тук да работите с ASCII таблицата и още по-трикито е, че трябва постоянно да каствате обратно към инди, към char. В смисъл, сигурно има начини да не се прави, просто аз не съм се сетил за него, най-вероятно. За да го обясня още веднъж, който е било от тия редове, първо, взимаме числовата стойност на в моменташния символ. Ако примерно това е А, като го каснем към ин, ще ни върне 65 от ASCII таблицата. Ей го е, 65. Към това 65, като добавяме 13, ще стане 78, което е N. Това цялото нещо, като го каснем към char, то това ще превърне 78 в N. И абсолютно също става и за другите, просто обхвата на цифрите е различен. В зависимост от това, какво трябва да направим. Yes. Въпроси като цяло днеска свързани с менторската среща? Ами на мен нищо не ми идва на ум като въпроси някакви. Ако не има, те ще дадат въпрос, решаваме задачите. Ако има въпроси, най-малкото и групата винаги е там, така че няма проблем. Ами, най-вероятно няма да е тази вечер. Естествено. Аз, честно казано, не очаквам тази вечер да има каквито и да било въпроси. Тия неща... Айде, рисуването е малко по-лесно за осмислене, въпреки че е по-трудно за правене като че ли. Не и тия неща сега, той е array.reverse. Малко, нали, то е ясно какво прави, обаче се чудим откъде идва това смисъл, как се използва и прочее. И аз винаги съм казвал, че в програмирането не е толкова важно да знаеш, че как се прави нещо наизуст. Примерно аз ако не знае как се ревърсва този array, може да напиша в Google. Айде да пише някъде. Така. Можеше да напиша в Google C# how to reverse array. И тук ще ми каже array.reverse метод, вътре има някакъв пример как се ползва и така нататък и така нататък. Но това, което ми беше мисълта е, че ако не знаете нещо как се прави, но знаете, че съществува, е много лесно да си го потърсите в интернет. Докато ако аз сега не ви бях казал, че има такова array reverse и ви бях казал, примерно, обърнете това съобщение, ще да е малко по-трудно това да се случи. Да, така е. И това е важното е сега да знаете, че има такива неща като масиви, има такива неща като линк заявки, където говорихме с toya.where, примерно. Има много такива неща, които може да използвате. Има тук .ordered by, така да е ordered by, това не ги подрежда по някакъв определен ред. Има точка, даже ще скрона надолу да се виждат всичките на куп. Това всичкото са такива методи, които може да използваме. Тук търсим, ако се съдържа някакъв точно определен елемент в колекцията, търсиме средната стойност на всичките елементи в колекцията, всичките ги кастваме към нещо, това contains, между другото, също е от линк заявките. Distinct, примерно, ни връща уникалните елементи. Примерно, ако имаме някакъв стринг, който е така, A, S, S, B, C, S, B, C, нещо си, някакви такива глупости, които се повтарят. И ако на тази колекция кажем distinct, това нещо ще ни върне A, S, B, C, F, D. Ще върне всичките елементи само поведнъж, да. Ще махне повтарящите се. Какво друго има? Има елемент. Така да има first, който first ни връща, както в предишния стринг, който бяхме въвели. Ако имаме 15 пъти то ще върне индекса на първото, къде е в тази структура.
Може да ги групираме по тия неща по нещо. Join, между другото, също ще ви го покажа, като дойде времето. Join хваща една колекция и я принтира на един ред. Не е нужно да използваме ForCycle. Ама в момента не ни се е наложило да принтираме такива колекции, така че да. Какво друго има? Има skip. Може да кастваме лист към array, може да кастваме лист към dictionary, може да кастваме array към лист. Тук отзад е и where. И всъщност сега сетих, че мога и сега да ви покажа string.join. Това .join, вместо е тук да го пишем това for each и да използваме всичките съобщения, може да кажем просто един console write line и тук вътре да кажем string.join и на този string.join тук да му подадем, че искаме да ги сортира по нов ред и искаме decrypted messages да такова, да принтира. И това в момента, ако го пусна, само че имаме ли някой по-дълъг тест, да, имаме един поне с два такива, с два резултата. Какво стана, не? Аз си копирах кода. Копи, така. И ето го total number of messages 2 и ги принтира. Всъщност string.join е обратното на string.split. Къде беше? Е обратното на... тук не сплитвахме никъде, нали? Не, тук не. Тук не сплитвахме, тук сплитвахме. Ето, къде си сплит. И тук ли не сплитваме, бе? Сплитваме, ето. Той сплит, по принцип тук е хубаво да напишем, че сплитва по space, така. И същото става, ако на join тук може да му напишем един space. Вместо аз сложих наклона черта, това е нов ред. Ако му сложи един space, това ще зарапи всичките неща едно до друго. Ще ги сложи, само че копнали съм правилното, да. Ето, изпринтира двете съобщения едно до друго. С един space между тях. Join е обратното на split, представете си го така. Тук обаче не му се казва по какво да сплитва, му се казва по какво да ги събира. Аз като му кажа да ги събира по нов ред, и то принтира едното на единия ред, другото на другия ред, така нататък. Това е лесен начин да се принтират колекции, без да се прави един for цикъл или for each и да се обикалят. Има ли така някаква логика в това? Има, разбира се. Това е общо взето. Сега вече е момента пак за въпроси или за някакви такива неща, защото вече 9:20. Скоро ще направим почти 12 часа, от както сме почнали. Аз поне нямам въпроси. Колегата, ако има. Митко? Мери? Слав? Някой? Те се предадахте той. Окей, в такъв случай. Беше ми много приятно от това, дето го направихме днеска и се надявам и да се случват смисъл това желание, което го имахте. Освен кога пак така. Кога ще имаме следващата среща ли? На вас кога ви е удобно? По принцип, с неделя ги правим. Да, смисъл, по принцип ги правим неделя, ама такива онлайн срещи, както и Слав беше примерно направил миналата сряда, нали сряда беше, да, могат да се правят, смисъл, естествено няма да са толкова дълги, защото през седмицата... Маратон ли? Маратон, те да знам. Маратон ще се разберем и ще се направим, това не е никакъв проблем. Примерно другата седмица може направо на живо в Унито да го направим, ако искате. Там ще бъде доста по-удобно. Естествено. Най-малкото няма да ни пука, че ще имаме проблеми с интернета. Да. Едва ли ще е толкова дълъг маратона, но все пак. Да. Ще видим, сега ще пуснем там тук до ден-два колегите, ако сте упражнявали да видим вечерта за някакъв митинг, пак такъв онлайн. Окей, идеално, мене ме устройва. Окей, тогава, доста полезен ден като цяло. Как да не е, това е идеята. Да.